Здравейте, скъпи родители! Бих искала днес да поговорим за адаптацията и за онзи труден период за вашето дете и за вас самите, когато то трябва да тръгне за първи път на детска градина или на ясла. Както знаете, при някои деца това се случва бързо, без проблеми, децата отиват и за една седмица свикват в детската градина. За някои дечица обаче това е сериозно предизвикателство. Ето как ние можем да помогнем. Център Как Да предлага една невероятна занималния, която е единствена по рода си, адаптационна занималния в Уклювци, която има за цел да подхване този труден преход между домашната среда и детската градина, така че да може родителя да присъства и детето плавно да се довери на друг възрастен. Как можем да разберем дали нашето дете се нуждае от допълнителна подкрепа за неговата адаптация? Когато си отговорим на следните въпроси. Първо, дали детето се е делило от вас? Дали друг възрастен се е грижил за него, когато се е разделял от вас, как го приема, дали плаче много, дали след като вие излезнете от вратата, то се успокоява или продължава да плаче, дали така често обича да настоява на своето, дали обича нещата да се случват по точно определен начин, така както на него му е най-приятно и най-интересно, и ако съответно нещо бъде променено, това представлява трудност и съответно следва криза. Обикновено дечицата, които имат трудности в яслата и в детската градина, имат нужда от това някой възрастен да им помогне да се срещат с други деца, различен от майката, разбира се, или бащата, човекът, който ги е гледал, за да може да се подобрят техните самостоятелни навици, да започнат сами да правят много неща, да започнат да откриват света без мама и тати или баба, така че да могат да се чувстват малко по-уверени. Затова и ние сме кръстили нашата занималния в Уклювци. Моля, потърсете ни в интернет и за повече информация не се колебайте да ни се обадите. До скоро!